Аз не мога да разбера как някакви маняци, брато, които са създали профила 2020 година, разбираш ли, тъв следва от 16 минути, търси логика в канала на някой друг, който стои тук вече близо 11 години. Право 90 000 фолова. И да търсиш логика и да не търсиш логика, батница. Видя го. Истината е, че ти си влязал ония ден в Twitch. Интересно как от 93-ката следват да гледат Да. 130. Как в 3 часа сутринта 130 човека? За маняка 130 човека са много, за мен 130 човека са малко. Това е разликата. Перспективата. Маняк. Това вярно е някакъв полшен бе, копеля. И сега за да си правя... Хората си знаят, да видят да гледат в прайм тайма, просто оставят да върви. Ма не, той за него това е нещо много, брат. Той си мисли, че това е нещо много, да гледат тия хора. И се чуди защо се случва. За него е много, за мен е малко. А това отколко се прави? Защо пред тях пишат? Другите ги пускат в прайм тайма или да спят по някое време. Или просто не се опиташ да търсиш логика в това, което се случва. Защото хората правят каквото си искат. Не бе, голяма част от хората се пускат, аз така като тегна да спа, си пускам човек. И аз така оставам да вървя. Програма в интернет и после запием по някое време. Това иска тентец. И по някое време като отворя очите, котката е обърната по гръб и сплезила езика. Да. От тя намери тая котка да видял. Това е хубав вариант, има и такъв вариант. Ами ти аз знам, брат, от едно време съм е намерил някъде и съм е сол тая котка. На рандом. Има и такъв вариант, дето ако стане нещо, с тряска ще ставаш. Да, ако почна да крещя, може да се стреснеш да станеш. Купих бе, бат. Аз не мога да разбера защо му обръщате внимание, брато. 93 000 човека за спортата гледат, 93 000 фолова не значи, че ще гледат 93 000 човека, е приятел. Имаш много странно разбирателство за абсолютно всичко, което противоречи много с това нещо. Как се случва? Маняк. Това, че ти не може да си го побереш в главата. Иска 5 такива лайна, брат. Ебари! Чакай, малко е копеле. Откъде се крие това е, брато? Иска едно за Полша. Аз ли нещо не мога да разбера? Близо 11. Отиват 11, брат. Ноември месец 2024. Мисля, че 23 ноември или 13 ноември или нещо подобно. Едно време започнах да стримвам. Колко съм купил? Колко съм купил, бе, бат? Мислиш си, че съм си блъскал главата тук дълги години, за да мога да почна да се изхранвам с стрим и да правя повече пари, отколкото майките и бащата работят евентуално?
Батенце, освен ако баща ти не е в IT сектора, най-вероятно прави повече пари от него, докато те стоя вкъщи не прави абсолютно нищо ли е, братле? И ти идваш се опитваш по някакъв начин да ми влезеш в обувките и да ми даваш някакви съвети, да се чудиш и да оспорваш факта, кога, защо, къде и как ли, бе, братле? Ти буквално си направил ония ден регистрация в Twitch. Разбираш ли? Моето не е реално. Да, прав си, брато. Въобще не е реално, брато. И аз така си мислих, батко. И аз така си мислих. 4 години са ония ден, да знаеш, маняк. Какво да знам 93 000, бе? Обясни ми. Обясни ми какво да знам 93 000. Ти осъзнаваш ли, че аз съм човека с най-много стримвани часове в целия български Twitch? Аз съм човека с най-много стримвани часове. Осъзнаваш ли го това нещо? Не го осъзнаваш. Минава ли ти я през закъла? Не ти е минало, маняк. Часовете аз съм ги похабил тук, за да мога да го бил на това нещо и да има хора, които ме гледат и ме подкрепят, маняк. Разбираш ли ме? Няма какво да стане, маняк. И ти идва на акъла. Защо пишат 10 човека? Защото е 3 часа сутринта в работен ден, маняк. Разбираш ли ме? И това, че тебе те интересува защо пишат 10 човека и си правиш някакви обушки, че аз съм поп и не знам си какво си, брато, една виж кой има пуснато, маняк. Има Discord пуснат. Това нещо ми казва, че има драйвери, братле. Battle.net клиента ми, тъпото нещо за интернета, Vluma, OBS-а, Cloud-а и Windows Protection, маняк. Откъде идват тия ботови, дет си ги въобразяваш, маняк? Аз ще кажа откъде идват ботови. Идват от тия бавно развиващите хора, където си свикнал ти да ходиш да ги търсиш, да ги гледаш, дето си мислят, че всъщност има някаква причина да ботват, маняк. Разбираш ли? 10 годишния си ти, маняк. Защото в този чат няма 10 годишни, защото всички, които го оспорват и го търсят това нещо, брато, те 10 годишните маняци, които ти ги търсиш, брато, ги няма в този чат. Заедно с чалгарите много отдавна съм ги прокудил от тук и те знаят, че няма място за тях в този чат, маняк. Разбираш ли? И реално погледнато няма защо аз да ти търся каквито е извинения и да ти се обяснявам за това и за онова. Това какво си мислиш ти? Знаеш какво ще ти кажа? Мене ме боли пара, маняк. Аз не се опитвам да се харесам на никой. Разбираш ли? Хората, на които им допадам, остават да ме гледат. Не тръгвам да се правя на някой, който не съм, за да се харесам на някой като теб, маняк. Знаеш ли защо, брато? Защото с твоя начин на мислените няма да стигнеш до никъде, брате. Разбираш ли ме? Защото ония ден ми пратиха SMS-чето, братле. За това, че аз съм направил 1100 евро от Twitch този месец, без да броим донейтите, маняк. Разбираш ли ме? Защото хората ме подкрепят за това, което съм аз и няма смисъл по никакъв начин да се обяснявам на някой като тебе, батенце. Нито днеска, нито утре, нито след 100 години, братле. Защото аз съм си аз, братле, всички други вече са заети. И това, че ти не можеш да го побереш никога и след 100 години в главата си, как имам 90 000 фолуара, колко човека гледали, колко човека пишели, как за теб това са мега много хора. Това няма абсолютно никакво значение, приятел. Защото за тебе 130 човека може да са мега много хора, обаче 130 човека за мен са мега малко хора, маняк. Защото average базата, която ме гледа дневно, са около 200 човека. Когато станат 250, си малко отгоре на нормалното, което те гледат. Когато станат под 250, са по-малко, брат. Да, извинявам се. Когато станат под 200, са по-малко. И това, че ти в момента си мислиш, майко, това брадатия поп, как го гледат мега много хора сутринта по никое време, този да не са откачени. Не са откачените те. Ти си откачения, приятелю. Защото влизаш и се опиташ да се бъркаш нещо, да си правиш някакви изводи, братле, където само ти ги виждаш по никакъв начин, никога не може да ти дори на акъл, разбираш ли? В българския Twitch общо, вика, няма 500 човека, де да гледат Twitch. Брато, хапилита козата ме интересува. Хапилита козата ме интересува. Аз като почнах да се занимавам с Twitch, за първи път, като почнах да се занимавам с Twitch, за първи път през лято го гледаха 2500 човека, 2600. Бях навънка, бях почнал да се занимавам с Twitch и седях и си викам, бре, някой ден искам аз да съм като този маняк. Знаеш какво ще кажа? 11 години по-късно този ден не е дошъл. Знаеш защо? Защото не е лесно. Ако беше лесно, дори такива като теб, дет не знаят къде се намират, щяха да пробият, братле. Целият ви бизнес е фалшив. Целият ни бизнес. Какъв бизнес е, брат?
Пак нещо не можеш да сванеш идеята. Аз съм си аз. Всички други вече са заети. Аз правя това, което на мен ми харесва, братле. Има хора, които се забавляват с това, което аз правя и ме подкрепят за това, което аз правя, маняк. И на края на месеца аз съм си аз. Ти не може по никакъв начин да разбереш за какво става на въпрос, братле. Какъв бизнес, какви 500 лева, какви 500 човека били в Twitch. Как от 145 човека 3 часа сутринта в работен ден пишат само 10 човека? Как не ви е срам да пишете само 10 човека, е маняк? Обяснете ми, бе. Обяснете ми, бе. Знаеш какво ще кажа, бе? Марто! Ако имам само 10 човека и другите са ботове, аз съм шибан гений, защото успявам да накарам 10 човека, брато, да ми направят 2500 лея на месец, манек. Разбираш ли? Аз съм шибан гений, бе, брат. Разбираш ли? Джеф Безос трябва да се свържи с мене и да ме наемат, братле, на работа някъде. Да почна да правя още повече пари. Братле, ти знаеш какво си, брато? Ти си просто супер неразбран маняк, братле. Ей, това си ти. Ти си поредният пример за младия мързеливец. Разбираш ли? Бавен си маняк. Схема. Да. Схема. Курам Янко схема. Може да дойдеш да го фаниш, да го разходиш на схема, брато. Аз съм единствения в България, който не е правил никаква схема никога, братле. Знаеш какво ще кажа, моето момче? Имал съм 2 бизнеса зад гърба си, преди да почна да се занимавам с Twitch. Оставих ги, седя си вкъщи, чувам си и правя каквото аз си поискам. Изхарчил съм едната маса пари, за да мога да стигна до тук и да почна да правя пари от това място, без да правя една стотинка от Twitch. Не месеци, години наред. Така че ти като не знаеш аз през какво съм минал, как ще почнеш да ми обясняваш докъде съм стигнал и какво заслужавам, бе, путка майна? Не са ли гледаш колко си повърхностен, бе, маняк? Ти си поредния буклук, който не знае къде се намира. Какви схеми, какви 5 лева, путка майна. Пускай ма за разследване в Twitch да видим какви схеми ще излязат, бе, педерасче малко. Ще ми обясняваш на мене за схеми. На майка ти путката ще обясняваш за схеми, педерас. Какви 5 лева, какви 6 лева, какви битове, путка майна. Имал съм цели месеци, където съм се убил да стримвам всеки ден по 12 часа на ден, маняк. Не мога да изкарам 50 евро донейти. Не мога да изкарам, брато, един бит. Един бит има цели месеци, където на края на месеца влиза някакво маняч, което ме гледа от 100 години, братле, и почва да донейтва, защото единственият човек, който е донейтнал за целия месец е той, разбираш ли ма? Единственият маняк, който е донейтнал за целия месец. И изкарваш цели месеци, брато, дето не може да изкараш 100 евро донейти, бе, путка майна. Ти ли на мен ще ми обясняваш аз откъде съм тръгнал, докъде съм стигнал, през какво съм минал, за да стигна до тук, бе, маняк? Ти сещаш ли, че ти нямаш най-малка идея с реалността, бе? Гигант. Какъв гринд, какви 5 лея, какви битови, какви путки майния, маняк? Ти лут ли си, бе? Има месеци, ето правя по $20 от битови, бе. Аз да не съм от нея маняци, дето ги донейтват по цял ден с фалшиви кредитни карти, дето им битват с фалшиви кредитни карти, дето им подаряват събови с фалшиви кредитни карти, накрая му пише, че има 15 000 съба, обаче половината от тези събове в Twitch на края на месеца, като ги засекат и не им ги дават, маняк. Парите. Защото всъщност не са минали през какво се води там. Няма да ми лапиш на мене, бе, маняк. Ти не знаеш абсолютно нищо за мене, бе. Виж как знаеш схемите, няма нужда да ти казвам. Вау, ти си голям гений, бе. Ти си мега гений, бе. Ти си мислиш, че това нещо никой друг, който е в Twitch толкова дълго време не го е видял, не го е чул, бе, брато. На тебе не ти идва на акъла, че всъщност може да има някой маняк, който е напълно чист, въпреки че знае всичките неща, ли, бе. Това не е парламента, бе, путка майна, всички са корумпирани педераси. Аз за разлика от тия манеци, дето ти ги гледаш и си мислиш и искаш да париш като тях и си мислиш, че всички са схемите, аз, маняче, нямам никакви задръжки. На мен не ми трябват пари, не съм тук заради пари, никога не съм бил схемаджия, няма сега да почвам да бъда схемаджия, няма смисъл да се доказвам на някой като тебе. И това какво си мислиш, какво правиш, какво казваш, маняк, има нулева стойност. Знаеш ли защо? Защото от момента, в който си почнал да правиш аргумента, трябва да изградиш някаква валидна основа. Твоята основа не е валидна още от самото начало, от първата ти дума, която си казал тук. Това знаеш ли какво значи, маняк? Че оттам нататък каквото и да билдваш, каквото и да бълваш, каквито лайна да кажеш, те нямат никаква стойност, бе, путка майна. Ало, мало, аре обясни ме, човек. Маняк има по някой път по 50 евро донейти, които ги виждам след половин час. Така ще го обясня, маняк. Разбираш ли?
Защото съм толкова задълбочен в това, което аз правя, защото аз съм геймер, аз играя игри, толкова съм задълбочен в това, какво правя, че по някой път се стирам донейти, сабскрайби, битови, не знам си подкимайни. Ивайло Йовков подарява тук от 5 минути сабскрайби, братле. Не съм му казал благодаря на човека, е жив и здрав, гледам от 15 години. Идва ли те на акъла? Аз съм геймер, брато, това, което аз правя е да изпитвам удоволствие и кеф от игрите. Това е истинското чувство ти да си геймер. Ти, примерно, си долен хейтър. Ти нямаш най-малка идея къде се намираш. Търсиш на някой друг някакви ларви, братле, където ги няма. Можеш да търсиш каквото си искаш, когато си искаш, къде си искаш, всеки ден по цял ден и по цяла вечер. Да ми обясняваш за някакви хейтери, какъв реалист си ти, бе, кое ти е реалистичното е? Реалистичното на тебе, кое ти е, брато? Що не отидеш да кажеш на Джеф Безос, че това маняк е далавера Джея и схема Джея, братле? И да тръгнеш да му обясняваш на него как да си живее живота и как да си прави парите. Знаеш ли, що не му кажеш? Защото не знаеш абсолютно нищо за това, което се случва. И по същия начин, както не знаеш нищо за това, което се случва при него, не знаеш нищо при това, което се случва при мен, маняк. По никакъв начин. Разбираш ли? Може всички са в схемата, но не всички са букуци, братле. И аз никога не съм бил букук и никога няма стана букук и въобще нема и без за парите, маняк. Знаеш ли що? Защото и с парите от Twitch, и с парите без Twitch, аз за да съм тука и за да съм останал 11 години, на мен тия пари не ми трябват, маняк. Това е голямата разлика. Това е нещо, за което ти не може да ти дори на акъла. Разбираш ли, ма? И теб ти идва на акъла, че щом имаш 93 000 фолова, трябва да си ги купил. Щом само 10 човека пишат сутринта, в 5 часа в делничен ден от 100 и кусур, които гледат, ти трябва да имаш ботови, брато. И за теб това е нещо голямо, вау, гърми му мозъка, човек. Значи ти, ако не си 10 годишен, си с менталитет на 10 годишен. За съжаление не съм аз човека, който трябва, брато, да мисли за тебе, брато. Майка ти и баща ти ще ти мислят дертовите, брат. Аз няма какво да прави, няма какво да ти мисля на тебе, брато. Ти си бита карта, братле. Разбираш ли? Ходи и се издигай в очите на слепите някъде другади, брато. Виждам, че си отворен. Толкова си отворен, че като пардиш, брато, правиш течение, разбираш ли? Тупката на газа ти, брато. Няма какво да стане, маняк. Просто си мега next level манячето, брато. И истината, знаеш каква е? Че с тебе направих контент за хората, които всъщност ме гледат и редовно ме гледат и ще останат да ме гледат, ще продължат да ме гледат, хора, които знаят кой съм аз и ще продължат да ме подкрепят. И ти ще останеш един мътен спомен, който ще изчезне утре точно, братле. Може да ходиш сега в канала на някой друг батенце и да обясняваш на някой друг, някои други глупости. Чай, че трябва да вляза и да видя колко пъти сте го тайм-аутнали този маняк. Мега маняка, брадо. Има... Чай, скролна надолу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, complete all. Айде почивка. 7. 8. Чакай, бе. Стигат му толкова. Ски как някакво маня, че се появява 5 часа сутринта, брато, и започва да се прави на мега пекания барове, все едно знае, все едно... Манекът ни в клин, ни в ръкав, разбираш. Ни в клит, ни в ръкав, брато. Нямам думи на правилата. За този маняк, той си мисли, разбираш ли, че това е голямата работа. Да имаш тия вюери, да имаш този фол. Аз гледам някои от по-големите хора, брато, разбираш. Гледам Пресли, гледам Зенката, как имат много повече фолуари, как имат много повече вюери, как правят много повече пари от мене. Аз гледам тях, маняк. И си казвам, това е яко, разбираш ли. Обаче няма да дойда тук и да почна да прося и да се правя на това, което не съм само с цел да изкарам някакви повече пари, братле. Ако се случи, братле. Не може да не се случва всеки месец, обаче като стане е така, примерно покрай Тарков да ударим 600 сабскрайба и да ми дойдат покрай битовите рекламите и сабскрайбите 1100 евро маняк на края на месеца, мега много са кефе. Знаеш, що са кефе? Защото не съм букук, не съм наркоман и съм през 80% от времето свободното, което имам пред компютъра. Това значи, че аз тия пари не мога да ги изхарча, батенце, колкото повече пари идва, толкова по-хубаво, защото те стоят настрани и са трупат, маняк. И пестя, аз не ги харча. Защото предния месец съм изкарал с 300 лея, като няма маняк от клипа, брато. Знаеш, защо съм изкарал с 300 лея предния месец?
Защото съм си напазарувал, Аха. напълнил съм си хладилника, напълнил съм си Бе, страничния това е шкаф с човек. всички глупости, които ми трябват. Аз излизам и харча пари основно за шибана кола, Аз не за мога хляб и много тук да там е от слушам. време на време, като свърша 6 часа сутринта стрима, да отида да си Искам купя някоя това друга да закуска, братле. И през останалото време аз просто не харча пари. Защото съм отишъл преди това и съм си заредил шибания хладилник и съм си заредил каквото ми трябва, братле, каквото харесвам да ям, каквото мога да си готвя и да си правя и всичко, което друго, което трябва да се прави, си го правя сам вкъщи, патенце. Разбираш ли ма? И като дойдат повече пари, бати кефа, защото аз знам, че да са насера не мога да ги изхарча. И въпреки това, за този маняк, като дойдеш, ако те гледат 100 човека, от 93 хиляди. Как така от 93 хиляди ще гледат само 100, брато? Значи, защото маняка е влязал и е видял как някакъв голям стример, който има 90 хиляди фолуара извън България, го гледат по 2000 човека. Обаче не му идва на акъл, че в България аудиторията е 150 пъти по-малка и че това няма как да се случи, разбираш? Той идва маняка и вече 93 хиляди фолуара, 100 човека, само 5 човека пишат. И бати путката майна лека. Ходи и пуска едно разследване от Twitch да идват да разгледат маняк, да видим какви далавери ще намерят. После знаеш какво му я направиш? Му да ми налапаш големия пръст на краката по копеле просто. Да хори маняка, да се чуди. Не, той всъщност не е нито тъп, нито прост. Аз разбирам, че той търси някакъв ризън, разбираш ли? Търси нещо, за което да се захване, защото нещо не му харесва в живота, разбираш ли? Просто, дали жена му се е наебала с съседа му, брато, дали нещо друго е станало, или прино съседа, или прино шефа му да е педерасита му е казал, брато, ако искаш да продължиш да работиш, тук ще трябва да дадеш газа. Нещо е станало в живота му, което го е ефектирал маняка и той сега ходи разръшли и се опитва да намери някаква причина във всичко, което се случва. Знаеш какво ще кажа, моето момче? Няма 100% гаранция в абсолютно нищо в този живот, батнеце, разбираш ли? Не може да знаеш със сигурност, ако отидеш утре и си купиш хляб, брато, не, маняк дали не е сложил някаква отрова и като хапнеш 2 хапки няма да умреш на улицата, батнеце. Разбираш, също нещо е и с лекарствата, маняк. Не може да знаеш лекарствата, които ти препоръчат дали нямат отровете да те убият, батенци. Няма 100% гаранция в нищо. По този същия начин може и да не е наред нещо, обаче може и всичко да е наред в моя стрим, батенци. Разбираш, защото не всички са букуци, които единствената им изгода е да ходят и да се чуят как да направят пари, за да се блъскат в гърдите и да ходят да обясняват на всички, аз колко съм напредъл в живота, маняк. Ти лут ли си, братле? И 5000 да изкарам за един месец, няма да ходя никой да се обяснявам колко съм напредъл в живота. Защото тия 5000 ще бъдат спестени, понеже аз не излизам от къщи. Това е едната от причините. Например. Ма той откъде да го знае, брат? Той като ги видя няколко човека, тук и после изе да изпада в криза. Вика си, охо, то с колко е напред. Трябва нещо да не е наред, братле. По тая лойка. И аз така мисля. Някакво да се случи направо. Батинка. Ти лут ли си? Панда, здрасти, пич. Някакво да се случи, батинка. Нещо трябва да не е наред, братле. Пах ти лицето, брат, аз съм потресен направо, откъде идват такива хора по сутринта по никое време, човек. Той маняка идва и той е разочарован, бе, брат. Разбираш ли? Той видял някъде другаде какво, как става, какво се случва. Почва да ми обяснява, виж как знаеш далаверите. Добре ли е, брат? Добре ли ме интересуват далаверките, как ги знам, а? Далаверките, братле. Защото и на мен са ми предлагали, батнице. Разбираш? И на мен са ми предлагали да ме донейтват с фалшиви кредитни карти и глупости, още като бях по-млад стример, иначе не ми предложиха за да ме донейтват фалшиви кредитни карти, за да мога аз да правя пари, за да мога те да източат картите. При което аз им казах на маняци си направо да не ме занимават. Разбираш ли? И знаеш колко човека ще им го кажат това нещо? Защото всеки тук гледа да хване мекото, брато. Разбираш, бързите пари, готините схеми, най-доброто файтус. Всеки, който не го слуша главата. То е това марш, любимци. Просто ги съжалявам такива хора, между другото. Дет си мислят, че ще изкарат някаква бърза, някой бърз сев с някаква бърза схема. Мене само така ще ви го обяснява в годините, в които аз стримвам, беше станало нещо и една сутрин, като се събудих, бях на стрим, ми бяха привели 20... Колко ми бяха привели? 26 000 или 29 000 или колко? 29 000, ако не се лъжа, нещо подобно евро в PayPal-а. Някаква Уилма, нещо си, оказа се, че е някаква благотворителна агенция в Германия, брато. Брато, аз направо побелях като бял лист. Стана ми лошо, защото вече видях, че пендинг е транзакшена и те си взимат такса и после тия пари, като са махнат от там, аз ще трябва да платя таксата.
Писах им, братле, по време на стрим, почнах да им пиша, не съм ги чувал тия, не ги знам какви са, не познавам никой да се разкарат, да взимат парите, да махат парите. Разбираш ли ма? Аз ако съм някой схема джия, далавера джия, брато, няма да се страхувам при първата възможност за това, че някой се объркал и ме е привел 30 000 евро. Брато ми ще подскачаме, ще се чуе как да ги изтегля по най-бързия начин. Някакъв маняк направо в клин, в ръкав, ма как може, ма как това, ма как онова, почва да question марква абсолютно всяко едно нещо и се задава въпроси някакви, дето той е единственият човек на земята, който си ги задава. Измисли си някакви рандом цифри, че в целия Twitch има 500 човека. Бре, ми ти смятай, бе. Ако в целия Twitch има 500 човека, по някой път между 6 и 9 вечерта, като са на линия абсолютно всички големи стримери, това знаеш ли какво значи, брато? Че ако разделим 500 човека на всеки един от голям стример, примерно, и ако кажем, че 10, всеки от тези стримери взима 10 стримера по 50 вюлара, реално 500 човека в Twitch, всеки един човек, който го брои вътре над 50, всичко е ботове. И сега слагаме вътре, че Пресли е там, Чая е там, Зенката е там, Лебронката е там. Аз примерно съм там. Има доста други хора, които аз не знам абсолютно всички стримери, обаче доста често забелязваме, че има хора, които са почнали да стримват, имат такива, имат по 200, по 300 вюлара, които аз лично не съм виждал все още, защото не гледам Twitch постоянно, защото съм онлайн постоянно, но да кажем, че има още хора. Ти представи си тези всичките маняци, са с по 200, 300, 400, 500, 600, 1000 вюлара, коцето, примерно, много тенкса, като пусни и така нататък, брато. Значи представи се, че накрая общата сметка излиза като цена, преди че всеки един от вас може да гледа и друг стрим, по принцип, но накрая общата сметка на тези всички хора ще излезе, че има 2500 вюра от 500, което значи, че всички са вюра ботват, братле. То се мръсен гений, брат. То се измисли гигамазната конспирация, братле, разбираш. То се измисли гигамазната конспирация, батнице. В платформа, която ми взима 50% от трудно заработените сабскрайби, батенце, аз ще ходя и ще плащам допълнително за вюър ботови, за да мога да се правя на вървежен и известен. То трябва да го пуснат някой предаване да ходи да обяснява за извънземните, ако вече не е бил, между другото. Ако вече не е бил. О, извинявам се. 500 човека в България знаят за Twitch. Не 500 вюъра. Бах ти маняка, брато. Нямам търпение да му свърши тайм-аута да видим с каква друга гениална идея ще излезе, брато. Разбираш ли? Разбираш ли, ма? Щом знаеш за далаверите, значи трябва да си в тях, батенци. Бах ти якото, брато. Няма знам и за огъня, бе. Това не значи, че съм го изобретил, бе, копеле. What the fuck? Че то тия групи, какви я знам.